че България започва шоуто Последният печели. Фрэнсис Бейкън е казал: човек може толкова, колкото знае. Днес ще проверим колко знаят нашите участници, които след малко ще заемат своите позиции пред банките. Ако искате и вие да демонстрирате знанията си, заповядайте при нас. Запишете се за участие, като попълните анкетната карта, която ще намерите на страницата на Българската национална телевизия. А сега да открием играта с първият въпрос за днес към вас, скъпи зрители. В кой град е роден Фрэнсис Бейкън? Юрист, държавник, философ и писател. Хайде да играем Последния печели. Дами и господа, аплодисменти за 18-кратния шампион Последния печели, Атанас Атанасов! Добър вечер, господин Атанасов. Добър вечер, господин Горанов. Как сте? Радвам се да ви видя. Чест е да бъда тук отново. Надявам се и днес да се забавляваш и да се срещне в трети кръг. Да видим обаче кои са днешните опоненти за победата. Срещу теб се изправя Емилия Кънчева! Добър вечер, Емилия. Добре дошла в студиото на Последния печели. Добре заварила, господин Горанов. Аплодисменти за следващият участник в този епизод. Неговото име е... Иван Петров! Добър вечер, Иване. Добре дошла в студиото на Последния печели. Аплодисменти и за последният участник в този епизод. Неговото име е... Сивин Майноловски! Добър вечер, Сивине. Добре дошъл в студиото на Последния печели. Добре заварили. Като кавалери започваме, разбира се, с нашата дама, Емилия. Какво ще ни разкажеш за себе си? Ми, родена съм в София, живея в София, но душата ми е на пловдивчанка, защото там съм отрасла и всичко пловдивско ми е мило и скъпо. Най-важното кое е при мен? Да се забавляваш и да се срещнем в трети кръг. Ванка, каква е твоята история, приятелю? Аз съм Иван, от Сливен съм, на 33 години. Работил съм различни неща, предимно в сферата на ресторантьорството и туризма, строителството също. Общо взето гледам да ми е интересно. Ванка, пожелавам и на теб успешна и забавна игра, приятелю, и да намериш пътя до трети кръг. Добре. Сибин, каква е твоята история, приятелю? Може да имаме 50% Пловдив, но имаме 100% Южна България, тъй като аз съм от Стара Загора. Писател съм, автор на фантастика, фентъзи и хорър, главно хорър. И от време на време и преводач. Пожелавам ти успешна и забавна игра, Сивине, и да се срещнем в трети кръг. Наско е нашият 18-кратен шампион. Какво още бихме могли да знаем за теб, Наско? Днес бих казал, че като малък бях едно много кротко и послушно дете, пълен отличник, винаги носех ленти такива, отличник. Получавах подаръци за края на годината, часовници и така нататък. А сега, по-скоро, хората ме определят като странен тип, а аз себе си като един скромен и обикновен човек. Наско, пожелавам ти забавна, успешна игра и в днешния епизод. И да се срещнем, благодаря, както обикновено, в трети кръг. Правото да отвори играта, знаете, че ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на любимите ни зрители. Днешният въпрос звучи така. В кой град е роден Фрэнсис Бейкън? Юрист, държавник, философ, писател. Сабин. Лондон. Залагаш на Лондон? Да. Абсолютно верен отговор. И Сивин получава правото да стартира днешната игра. Преди да направиш обаче твоят избор, Сибине, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за днешния първи кръг. Дунав, кралици и царици, цветове и магия. И така, Сибине, какъв ще бъде твоят избор за старт на днешната игра? Ами, тъй като никнейма ми в интернет е Wizard, т.е. магиосник, ще пробвам с магия за 10 точки, примерно. Много добър избор. Ето го въпроса за 10 точки в сфера магия. Най-добрите приятели на кой магиосник са Хърмайони Грейнджър, Наско? Хари Потър, разбира се. Разбира се, верен отговор. 10 точки в синята банка. Ето го въпроса до край. Най-добрите приятели на кой магиосник са Хърмайони Грейнджър и Рон Уизли? Верният отговор е на Хари Потър. Наско, следващ избор. Предлагам да останем в сферата магия за 20 точки.
Да видим въпроса за 20 точки в тази сфера. Кой изпълнява главната роля на Балтазар Блейк в Чиракът на магьосника? Сибин. Николас Кейдж. Залагаш се на Николас Кейдж. Прекрасен актьор. И верен отговор. 20 точки в червената банка. Сибин, следващ избор. Магия 40. Оставяме в магията. Ето го и топ въпрос. Какво е първото име на баскетболиста Меджик Джонсън? Наско. Ервин. Ервин. Верен отговор. 40 точки в синята банка. Наско, следващ избор. Нека да се потопим в Дунав. Въпрос за 20 точки. Отиваме в Дунав. 20 точки. Кое е най-старото българско пристанище по река Дунав? Иване. Силистра. Залагаш на Силистра. Грешен залог. Втори, трети, четвърти шанс. Сибин. Аз ще заложа на Русе. Втори грешен отговор. Емилия и Атанас. Наско. Аз бих заложил на Свищов. Ти залагаш на Свищов. Пропусна тези 20 точки. Еми, всичко е в твоя ръце. Лом. 20 точки в Зелената банка. Добре дошла в играта. По-настоящем. Това пристанище разполага с 13 корабни места. Обща дължина 1335 метра. Еми, всичко е в твоя ръце. Следващата сфера за колко точки? Магия за 5. Да затворим тази сфера. Да. Добре, с удоволствие. Ето го е въпроса за 5 точки. В коя приказка каляската се превръща в тиква, Наско? Пепеляшка. Верен отговор, 5 точки в шампионската банка. Да, въпросът до края звучи така. В коя приказка каляската се превръща в тиква след полунощ? Верният отговор, пепеляшка. Затворихме Наско магия. С какво продължаваме? Да започнем с топ въпросите за 40 точки Дунав. Почваме топ въпросите от начало. Ето го и Дунав за 40 точки. Кой е режисьора на филма от 1949 година? Червеният Дунав. Ще приберем 40 точки. А името на този режисьор е Джордж Сидни, който още на 18 години режисира първия си филм. Нашата банда. Наско, следващи избори за колко точки? Да опитаме Кралици и царици за 40. Опитваме ги и тях. Кралици и царици. Ето го и него. Какви са рождените имена на Ирина, първата официално призната българска средновековна царица и внучка на император Роман I Лакапин? Иване. Ирина Комнина. Комнина? Ми грешка. Втори, трети, четвърти шанса. Май едни 40 точки летят към моята банка. Добре, ще ги прибера и тях. Верният отговор е Мария Лакапина. Когато през 927 година между България и Византия е сключен мирен договор, той е скрепен с брак между цар Петър I и Мария. Чрез този договор Византия официално признава царската титла на българския владетел, с което неговата съпруга се превръща в първата легитимна българска царица в историята на средновековна България. И за да обозначи новата ера в българо-византийските отношения, Мария е преименувана на Ирина, което означава мир. Наско, следващи избори за колко точки? Този път предлагам поправителен изпит на кралици и царици за 20 точки. Добре, ето я и третата 20-ка. Коя актриса играе ролята на Гертруд Бел в биографичния филм Кралицата на пустинята? Коя актриса играе ролята на Гертруд Бел в биографичния филм Кралицата на пустинята? Иване. Гуинет Полтроу. Залагаш на Гуинет Полтроу. Грешен залог. Втори, трети, четвърти шанс. Явно от тези 20 точки пътуват към моята банка. Благодаря ви. А името на тази прекрасна актриса е Никол Кидман. Продължаваме нататък, Наско. Следващ избор. Да отгадне поне един въпрос в тази сфера. Кралици и царици. Кой ще бъде той? 10. За 10 точки. Ето го и него. От коя приказка на Андерсен
са героите Герда и Кай Наско? Снежната кралица. Снежната кралица? Да. Верен отговор! 10 точки си на табак. Наско, следваща сфера за колко точки? Да се върнем в Дунава за 10 точки. Добрия син Дунав. Ето го въпрос за 10 точки. Кой е авторът на стихотворението Радецки? Превърнало се Наско. Иван Вазов. 10 точки за шампиона. Верен отговор, ето го въпроса до края. Кой е автор на стихотворението Радецки? Превърнало се в патриотичен химн, изпълняван от поколения българина ред. Верен отговор. Патриарха на българската литература Иван Вазов. Наско, следващ избор. Най-после да видим какво се крие в тази сфера цветове. Предлагам да започнем с топ въпроса за 40. Много добър избор. Ето го и въпросът в цветове за 40 точки. Какво е първото име на краля, на когото е кръстена безжичната технология Bluetooth? Сибине. Харлциния зъб. Верен отговор, 40 точки в червената банка. Технологията Bluetooth е разработена в края на 90-те години и тя дава възможност на широка гама устройства да работят заедно. И така, Сибин, всичко е в твоя ръце. Следваща сфера за колко точки? Да видим цветове за 20. Продължаваме с цветовете. Ето го и въпрос за 20 точки. Ванка, тук ли си? Тук съм, да. Така. Кой изпълнява главната роля в българския филм Цветът на хамелеона? Наско? Не съм много сигурен, но по спомен ще кажа Параскева Джокелова. Грешка. Втори, трети и четвърти шанс. Кой изпълнява главната роля в филма Цветът на хамелеона? Български филм, Сибине? Ще пробвам с Стефан Данайлов. Прекрасен актьор, светла му памет. Грешен отговор. Трети и четвърти шанс. Емилия и Иван. Въпрос само за 20 точки. Ванка? Кой на Русева? Кой на Русева е трети грешен отговор? Еми, имаш ли решение на този въпрос? Не, но трябва да пробвам Иван Бърнев. Пробвай. Уважавам твоята постъпка. Иван Бърнев! Не ти носи 20 точки. Четвърти грешен отговор. А верният отговор е Рушен. Виден ли е в Руши? Сибин, ти избираш. Цветове за 10. Продължаваме с цветовете. Ето и последната десятка. Кой учен от 17 век полага основите на съвременната физическа оптика с откритието си за състава на бялата светлина? Кой учен от 17 век полага основите, Иване? Исак Нютон. Добре дошъл в играта най-накрая, Ванка! Верен отговор! Той е кулминационната фигура на научната революция от 17 век. Неговото откритие за състава на бялата светлина полага основата на съвременната физическа оптика. Исак Нютон. Ванка, ти избираш. Останаха три сфери за затваряне. С коя започваме? Дунав за 5. Добре, Дунава за 5 точки. Ето го е въпроса. Коя е най-голямата равнина в България? Наско? Дунавската равнина. Верен отговор! 5 точки в шампионската банка. Най-голямата природогеографска област в България се нарича Дунавската равнина. Наско, следваща сфера за затваряне? Да отворим кралици и царици за 5. Добре, затваряме и тая сфера. Кралици и царици. В кой град у нас се провежда конкурса Царица Наско? Казанлък. Къде другаде, освен в Казанлък, се провежда Царица Роза? Верен отговор, още 5 точки в синята банка. Ето го въпроса до края. В кой град у нас се провежда конкурсът Царица Роза? Верен отговор, Казанлък. А да видим какво се случва с нашият прекрасен първи кръг в последни печели. Начело е нашия деца шампион Наско с 85 точки, следван от Сибин на второ място с 60. На трето е Емилия с 20 точки. Ванката е с 10 в неговата банка. Да, едни 5 още са в играта, но даже да попаднат в твоята банка, Ванка, могат да ти осигурят само пътечката към гримьорната. Но къде ще отидат тези 5 точки, ще стане ясно веднага след рекламите. Така че останете с нас, връщаме се след секунди.
рекламите, дами и господа, останаха едни 5 точици в сфера цветове. Да видим сега кой ще ги приюти. Ето го е последния въпрос за днешният първи кръг. Коя българска певица изпълнява... Наско? Ще рискувам Сънта Цвят Лилав, ако става въпрос, Ирина Флорин. Поредни 5 точки в синята банка. Щех да кажа Лилавата, но тя е синя. Верен отговор. Въпросът звучи до края така. Коя българска певица изпълнява песента Цвят Лилав? Верен отговор Ив. Ирина Флорин. Така, какво се случва в края на първи кръг днешното издание? Наско е начало 90 точки, следван от Сибин на второ място с 60. На трето е Емилия с 20 точки. Това са тримата играчи, които продължавате във втори кръг. Ванка, само 10 са в твоята банка, приятелю. Къде си изгуби в първи кръг? Ами, не успях да реагирам на време по-скоро. Доста от отговорите ги знаех. Много е бърз Наско, нали? Да. Надявам се, ще останеш с нас и от другата страна на телевизора. Бъди винаги с хората, които обичаш и се радвай на живот. Сбъдвай мечти. Благодаря. Аплодисменти за Иван. До някъде съм удовлетворен от моето представяне. Не успях да реагирам на някои от въпросите достатъчно бързо, но като цяло запазвам една много добра емоция от участието си. И така, Наско, Еми, Сибин, добре дошли в втори кръг на последния печели. По нашите правила знаете, че правото да стартира играта получава играча с най-висок резултат. Всичко в ръцете на нашия шампион. И всичките въпроси във втори кръг ще може да видите на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златният фонд на Българската национална телевизия. Преди Наско да направи своят избор, да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за втори кръг. За децата. Известни песни. БНТ. История и кино. Наско, как стартираме? По моя стара традиция с известни песни за 50. Ето, шампиона обича хубавата музика. Да видим какво ще ни предложи за 50 точки видеото. Така, Наско, слушам това отговор. С риск да сбъркам, тъй като натиснах много рано. Ще кажа, че това е великият Цветан Владовски, който е в случая вокалист на група Тангра. Много ти благодаря за изчерпателния отговор. Но той подминава тези 50 точки, защото не чух верният отговор, който въпросът щеше да потърси. Ето го и него. Чухте кавър на песента Whatever You Want. На коя група е оригинала на тая песен? Сибин? Някакъв блед спомен има за Status Quo, но не съм сигурен. Абе да ти кажа, блед, колко да е блед, като за 50 точки. Верен отговор! Status Quo. Сибине, следващата сфера е за колко точки? Известни песни, добре тръгна, дай да видим за 80 точки въпроса какъв. С голямо удоволствие. Моля видео за 80 точки. Наско, слушам те. Този път ще заложа на песента. В оригинал това е песента Stumbling In на Сузи Куатро и Крис Норман. Въпросът звучи така. Видяхте група Сигнал, Данчо Караджов и Юлия Джунголска с кавър на песента Stumbling In. Кои двама певци изпълняват оригинала? Верен отговор. Сузи Куатро и Крис Норман. Аплодисменти за шампион.
Дуета между американската рок-певица и фронтмена на британската група Smokey излиза през 78 година. И тази песен става голям хит не само в Европа, но и в Америка. Тук дуетната половинка на Данчо Караджов е певицата Юлия Джунголска. Наско, следващи избори за колко точки? Ами, нека да затворим сферата известни песни за 30 точки. С удоволствие, моля видео за 30 точки. Отново Наско е на ход. Това беше кавър, някакъв кавър на стойно известната песен Мами Блю. Мисля, че това е Карел Гот, но не съм сигурен. Аз съм сигурен, че това е Карел Гот. Защото откъса, който видяхте от неговия рецитал на Златният Орфей 1973 година. Но съм още по-сигурен, че чухме Мами Блю. И това ми дава право да ти дам 30 точки, защото въпросът звучи така. Какво е оригиналното име на песента, която чухте? Верен отговор – Мами Блу. Продължаваме нататък, Наско. Следващ избор. Затворихме известни песни. Сега какво отваряме? Ми, за децата – 50 точки. Хайде за децата за 50 точки. Моля видео. Бил съм кален, бил съм прашен, ненормален и кога ще... Обаче, край на обидите, край на тормоза. Пък и аз искам да видя на къде върви светът. И пътя си запретна двата коловоза и тръгна на път. Така, Сибин, слушам твоят отговор. Честно казвам, не можах да го разпозная, защото минаха доста години, като съм го гледал по лека нож деца, мисля, че беше. Но това, че рисува, това ми подсказва, това е Климент Денчев, бати Климбо. Единственият, който правеше тези неща. 50 точки в червената банка. Климент Денчев, бате Климбо. Въпросът звучи така. Кого видяхте в откъса? Бате Климбо за децата или Климент Денчев? Това се случваше през 70-те години на миналия век в рубриката Лека нощ деца. Сибин, следващ избор. За децата 80. Продължаваме с тази сфера. Ето го и видеото за 80 точки. Така, Сибин, слушам това отговор. Като че ли малко поизбърза, защото точно в последния момент ми изхвърча фамилията на аниматора. Румен. Но предполагам, че въпрос за 80 точки ще мисля, че това е филмчето, което гледахме, се казва Га. Ти каза едно нещо, Сибине, което е много важно. Това е Га. Именно така се казва анимацията. На Стоян Дуков. А въпросът звучи така. Как се казва тази анимация на Стоян Дуков? Верен отговор Га и 80 точки влиза в червената банка. Стоян Дуков, един от създателите на българската анимационна школа. Има над 50 анимационни филма зад гърба си. Рисува множество карикатури, много шаржове, много илюстрации, много плакати. Но първа самостоятелна изложба той прави едва на своята 70 годишнина. Сибини излиза напред с 40 точки. Така, отново всичко е в твоя ръце, Сибини. Следващ избор. За децата 30. Добре, продължаваме в тази сфера. Явно ти върви. Моля видео за 30 точки. Но, папо, пак ще сторим. Утре в неизвестен час. А сега заспете с нас. Лека нощ. Лека нощ. Лека нощ.
така, Наско, слушам твоят отговор. Това е филмчето Макс и Мориц, което също го даваха по лека нуждица. И ти дам 30 точки, верен отговор, защото въпросът звучи така. Как се казват тези двама пакостници? Герой на кой? На Вилхелм Буш. Верен отговор Макс и Мориц. Видяхме драматизация на БНТ от 83-та година с участието на Димитър Джумалиев като Макс и Ясен Немски като Мориц. Да, тези серии са излъчвани в предаванията на Лека нощ деца. И отново Наско избира останалите две сфери, БНТ и История и кино. Да отворим 50 точки за История и кино. Следващата 50-ка от История и кино. Моля, видео. Какво е заглавието на филма, разказващ за царуването на цар Иван Асен II? Наско. Сватбите на Иван Асен. 50 точки в Синята банка. Верен отговор. Сватбите на Иван Асен. Емблематичен игрален филм от 1975 година. Това е, между другото, последният филм на големия български актьор Апостол Карамитев. По време на снимките той умира и в част от сцените е заменен от Коста Цонев, който играе брата на Иван Асен II. Севастократор Александър. Наско, следващ избор. Нека продължим с топ въпроса в История и кино за 80. История и кино за 80, моля. Повикахте. Свети Отче, за да се сбогуваме. Ти ли тръгваш някъде пресветла? И преди да се прибереш, света София, където ти е мястото, трябва да дадеш отчет за делата си тук. Така, коя актриса се превъплащава в ролята, Емилия? Мария Стефанова. 80 точки в зелената банка! Браво, браво, Емилия! Ето го въпросът до край. Коя актриса се превъплащава в ролята на императрица Зоя Карбонопсина, майката на император Константин VII, Багренородни. Верен отговор, Мария Стефанова. Еми, всичко е в твоя ръце. Остана една недокосната сфера и 30 в киното. Моля да е БНТ за 50. Ето го и въпроса. БНТ за 50, моля видео. Празничната многосерийна юбилейна програма ни връща точно към онези бурни времена, когато учениците си разменяха подаръци след теглене на номерца в част на класния, а по телевизора страховития екшен филм се наричаше «На всеки километър». Кутията със спомени е отворено широко тези дни в Българската национална телевизия. Почерпете се за нашия празник. Така, Наско, слушам това отговор. Видяхме водещия Драгомир Драганов в предаването БНТ на 60. А той, между другото, изгрява с още едно предаване по БНТ – чай. И с още доста други предавания, Наско. Но БНТ на 60 е емблематично за Драго Драганов. А дали това е верният отговор? Дай да чуем въпроса. Как се нарича ретроспективното предаване, излъчвано всяка събота и неделя от 19 часа, по случай 60 годишнината на Българската национална телевизия. Верен отговор, 50 точки в Синята банка. Основата, разбира се, на всяко предаване е кое? Златният фонд на БНТ. Точно това, което правим и ние в този втори кръг на последния печели. Наско, останаха три въпроса в две сфери. Най-напред един топ въпрос в сфера БНТ за 80 точки. Хайде да затворим и последния топ въпрос. Моля видео за 80 точки в сфера БНТ. Днес, драги зрители, за първи път в централната информационна емисия ще се включи най-новото телевизионно студио, студиото в Благоевград. Като пожелаваме на нашите колеги от Благоевград на добър час, предоставяме микрофона на говорителката Юлия Велева. Така, Наско,
Сигурно, какъв е твой отговор? Няма да оцеля този път, най-вероятно. Опитай. Така, това беше първо. Това беше предаването По света и у нас, което започва изучването си, мисля, че с началото на телевизията през 1959 година. А тези двама водещи, които видяхме, мисля, че са Никола Филипов и Мария Тролева. Аз пък мисля, че трябва да чуем въпроса. Добре. Втори, трети шанс, Емилия и Сабин. През коя година е направено първото включване от регионалния телевизионен център в Благоевград? Емилия. 1972. Ти залагаш на 72. Греша залог. Сибин, всичко е в твоя ръце. 65-та. Грешен отговор. Те 80 точки влизат в моята банка. Верният отговор е 1975-та. Денят е 9 септември, а повода 9 септемврийската манифестация в града. Наско, 2-3-ски. БНТ ли затваряме или история и кино? Оставяме БНТ за десерт, а сега добре, да видим въпроса за история и кино. Въпроса за история и кино, моля видео за 30 точки. Литургия ще отслужа за жертвите от клисура. Никаква литургия. Хоро! Попе! Така, Еми, какъв е твой отговор? Мисля да отговоря така на незададения въпрос. Радко Дишлиев в ролята на Бенковски. 30 точки в зелената банка, защото въпросът звучи така. В ролята на кой революционер се превъплати актьора Радко Дишлиев? Верен отговор на Георги Бенковски. 30 точки в зелената банка. Браво им! Видим какво се случва в края на втори кръг в днешният епизод. 330 са банката на нашия шампион начало. Следван от Сибин. 240 точки. 130 са в банката на Емилия. Значи, 30 точки, мила, ако направим една проста сметчица, дори да попадна в твоята банка, няма да ти достигнат, за да прескочиш в трети кръг. А къде ще отидат тези 30 точки? Ще стане ясно веднага след рекламите, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Преди рекламите, сфера БНТ 30 точки. Очакват своя нов собственик. Къде ще отидат, ще разберем след секунди. Моля видео. Хилядолетия наред в Испания преобладаващо е било пасищното овцевътство. И сега има стада, които през лятото прекусяват почти цяла Испания. Те обаче са изчезваш вид. Все повече стопани последните години се ориентират към затворен тип стопанство. Овцете се изкарват на паша само през лятото и то като за разходка. Така, Сибин, какъв е твоят отговор? Предполагам, че за 30 точки няма да е кой знае колко сложен, затова ще рискувам и ще кажа, че това беше предаването Бръзди. Ти залагаш на Бръзди. Честно ти кажа, аз не виждам никакъв риск в този отговор. Защото той е верен и 30 точки ли за твоята банка. Да, въпросът ще звучи така. Как се казва седмичното предаване на БНТ? За земеделие, агробизнес и развитие на селските региони. Верен отговор – Бръзди. Най-дълголетното специализирано предаване в историята на Българската национална телевизия. То стартира през март 1963 година. Та чак до наши дни. Да видим какво се случва в края на втори кръг днешния епизод. Наско, нашия действащ шампион е начало с 330 точки. Сибин е вторият играч в трети кръг. 270 са в неговата банка. 130 еми са в твоята банка. Каква оценка даваш на своята игра днес? Добра. Аз ти дам много добра. Даже добре. С 2 плюс. 130 никак не е малко. При положение, че до теб има 18-кратен шампион, какво отнасяш вкъщи? Удоволствие, радост. Ще разкажа на близките си, на семейството ми, колко е хубаво да бъдем тук. Обещаваш. С такива страхотни опоненти, чест и удоволствие и с вас. За нас също беше чест да бъдеш при нас. Изпращаме те с много аплодисменти. Благодаря ви. Сбъдвай мечти и нека винаги хората, които обичаш и те обичат да са около теб.
Благодаря ви. Аплодисменти за Емилия. Успех, момчета. Чувствам се много добре, че бях част от този прекрасен проект на БНТ. Последният печели, за мен това е едно много стойностно предаване, което ни кара не само всеки ден да научаваме нещо ново, ами да доразвиваме част от своите знания. Любим ме кръг е втори кръг, защото там виждаме целият фонд на БНТ и си припомняме историята на нашата телевизия, историята на киното, изкуството, на всичко, което касае България и света. И така, Наско и Сибин, добре дошли в трети кръг на днешното издание на Последния печели. Само 60 точки е разликата във вашите банки. Сибин, знаеш, че по нашите правила ти имаш правото да избираш сфера както за теб, така и за твой опонент. Така че ако направиш добрия избор, шансовете ти да останеш последен в днешната игра никак не са за пренебрегване. Преди да направиш твоят избор на сфери, я да видим какво ви е приготвил компютъра като серия на познания. Морски свят, Стефан, математика, животни, думи, започващи с га, за хайдути и войводи. Какво избираш за себе си и защо? Значи за мен ще избера думи, започващи с га. Така. Правим впечатление, че повечето играчи в трети кръг, като видят такава сфера, веднага скачат на нея. Ами аз съм любител на кръстословици, имам, смея да заявя покрай преводаческото си внимание, имам речников запас, така че дано не са някакви екзотични прекалено. Добре, какво даваш на Наско? С най-голямо удоволствие ще му отстъпя математиката, защото за мен това е кошмар. Сибине, твоята първа минутка в днешния трети кръг. Сфера, думи започващи с га. Започва сега. Сбор от звездни системи. Галактика. Правилен отговор. Плетен шнур, с който се обшива и украсява народна Русия. Гайтан. Правилен отговор. Остаряло обращение към келнер, сервитьор. Гарсон. Правилен отговор. Държава в Западна Африка със столица Акра. Гана. Правилен отговор. Плитка каучукова обувка, чието име се използва и като обидна дума. Галош. Верен отговор. Чуждица за старши работник, който е и главен осветител в киното. Гаст. Как? Гастарбайтер. Грешка. Гафер се казва. Тя остарява дума. Начални ходове в шаха, при които се жертва маловажна фигура. Гамбит. Правилен отговор. Неуместна, нетактична постъпка. Гаф. Правилен отговор. Как още се нарича на български кооперативна република Гвиана? Гаяна. Как? Гаяна. Правилен отговор. Митична птица и ездитно животно на бог Вишну. Пас. Еми, това е десетия въпрос. Ще изчакаме да ти свърши минутката. Така, този въпрос отива при Наско. Готов ли си? Да. Митична птица и ездитно животно на бог Вишну. Мисля, че беше Гануш. Грешка. Казва се Гаруда. Гаруда. Много добра игра, Сибине. Много добра игра. Успя да дръпнеш доста точки от шампионската банка, но да видим какъв ще е отговора на Наско с математиката. И така, Наско, готов? Да. Твоята първа минутка в днешния трети кръг сфера математика започва сега. Как се нарича ъгъл, който има по-малко от 90 градуса? Остър. Правилен отговор. Дял от математиката изучаваш отношенията на ъглите и страните в триъгълник. Тригонометрия. Правилен отговор. Колко е 9 по 7? 63. Правилен отговор. В кой египетски град е живял Евклид? Пас. Единица за измерване на алкохола в кръвта? Промил. Правилен отговор. Колко градуса е сбора на два съседни прави ъгъла? 180. Правилен отговор. Най-голямото разстояние между две точки от окръжността? Диаметър. Правилен отговор. Известен физик и математик, роден в град Улм, Германия през 1879 Пас. Година. Кой играе главната роля във филма Игра на кодове? Пас. В кой клас се учи таблицата за умножение и деление? Втори. Правилен отговор. Кой египетски град е живял Евклид? Добре. Три паса отиват при Сибин. Готов ли си? Абсолютно. В кой египетски град е живял Евклид? Луксор. Грешка. Александрия. Известен физик, математик, роден в град Улм, Германия през 1879 година.
Леонард Ойлер. Грешка. Алберт Айнштайн. Кой играе главната роля във филма Игра на кодове? Този го гледах преди няма и седмица. Това е Бенедикт Къмбърбач. Играе... Верен отговор! 10 точки обратно в твоята банка. И отново всичко в ръцете на Сибин за втори спринт. 280-320. Малко скъси дистанцията. Добре, значи за мен е животни. Така. Имаш и домашен любимец? Имах, за съжаление, трябваше да го предам на друг, който да се грижи за него. На 15 години съм се грижил за котка. Чудесно. Какво даваш на Атанаса? С още по-голямо удоволствие, след като се замина сливналията, ще му дам хайдути и войводи. Да видим дали тази тактика работи. Твоята втора минутка в днешния трети кръг, сфера животни, започва сега. От кой разказ на Йовков е Бялата лясовица? Пожицата. Правилен отговор. Кои бозайници се хранят основно с евкалипт? Коалите. Правилен отговор. Как се казва авторката на Зайчето Питър? Биатрикс Потър. Правилен отговор. Режисьорът на филма Омарът от 2015 година е кой? Пас. Какъв вид животно е Бинг Дун Дун, талисман на Олимпийските игри 22 година? Панда. Правилен отговор. Кои два месеца обхваща зодията Лъв? Юли и Август. Правилен отговор. House of the Rising Sun от 1964 година е песен на коя група? Animals. Правилен отговор. Колко са видовете бозайници, които снасят яйца? Един. Грешка. Два. Птицечовките и ехидните. Името на кой наш национален герой произлиза от лъв? Василевски. Правилен отговор. Котка в стената е на режисьора Мина... Милош Форман. Грешка. Последната секунда. Котка в стената е на режисьорите Мина Милева и Весела Казакова. Един само пасуван въпрос. Готов ли си? Режисьорът на филма Омарът от 2015 година е... Питър Джаксън. Не. Йоргос Лантимос. Наско, да запасваме пушките, бойли и да, да видим кои са хайдутите и войводите. Нека да ги видим. Твоята втора минутка в днешния епизод започва... Сега, довършете. Хайдутин майка... Не храни. Правилен отговор. Под заглавието на поемата Хайдутин на Ботев... Яна до дядо Кавала. Грешка. Баща и син. Кой играе Страхил във филма Хайдушка клетва? Пас. Сценаристи на Мера според мера са Георги Дюлгеров и кой? Пас. Шибил е разказ на писателя кой? Йордан Йовков. Правилен отговор. Сценарист на филма Капитан Петко Войвода е кой? Николай Хайтов. Правилен отговор. Режисьора на филма Свобода или смърт от 69-та година? Пас. Какво е малкото име на Инджево и вода? Стоян. Правилен отговор. Кой играе Иван Кралича в телевизионния сериал Под тигото от 90-та година? Пас. Режисьорът на Хъшове в Народния театър е? Иван Радоев. Грешна. Александър Морфов. Кой играе Страхил във филма Хайдушка клетва? Пас. Сценарист на Мера според Мера, освен Жоро Логеров е? Твоята минутка приключи. Така, имаме 4 пасувани въпроса. Сибине, готов ли си? Никак даже. Сценаристи на Мера според Мера са Георги Дюлгеров и... Свобода Вачварова. Грешка. Руси Чанев. Режисьорът на филма Свобода или смърт от 1969 година е кой? Големия Никола Корабов. Кой играе Иван Кралича в телевизионния сериал По тигото от 1990 година? Нямам представа. Казва се Андрей Слабаков. Последният пасуван въпрос. Кой играе Страхил във филма Хайдушка клетва? Не знам. Апостол Карамитев. Не може да си дръпнеш нито една точица. Много инфарктна ситуация. 270 на 290 за Сибин и сега в момента за последния спринт Наско ще избира последните сфери. Много спорвана битка днес. Наско, Стефан или морски свят? Какво взимаш за себе си? За мен предпочитам Стефан, а морския свят давам на моя опонент. Сибин. Добре. Да видим какво има в тази сфера Стефан. Наско, твоята последна минутка в днешната игра започва... Сега, в кой град е роден Стефан Вълдобрев? Пас. На коя улица се намира Сатиричният театър в София? Пас. Кой български актьор и заслужил артист участва в италианския сериал Октопод?
Стефан Данаилов. Правилен отговор. В кой унгарски град се намира базиликата Свети Стефан? Будапешт. Правилен отговор. Шахматна новела е книга, написана от кой? Стефан Цвайк. Правилен отговор. В кой спорт се състезава Стефан Григоров? Пас. С какво е убит първомъченик Свети Стефан? Пас. През коя година е подписан договорът, който определя пределите на Сан-Стефанска България? 1878. Верен отговор. В затвора на кой град умира от раните си Стефан Караджа? Пас. В кой град е роден Стефан Стамболов? Пас. В кой град е роден Стефан Вълдобрев? Ямбол. Грешка. Стара Загора. На коя улица се намира Сатиричният театър в София? Пас. Кой спорт практикува Стефан Григоров? Пас. Твоята минутка приключи. 5 пасувани въпроса. Сибире, готов ли си? Да. В кой спорт се състезава Стефан Григоров? Спортна стрелба. Грешка. Борба. С какво е убит първомъченик Свети Стефан? С копия. Грешка. С камъни. В затвора на кой град умира от раните си Стефан Караджа? Слива. Грешка. Руси. В кой град е роден Стефан Стамболов? Велико Търново. Правилен отговор. И на коя улица се намира Сатиричния театър в София? Доколкото се спомням, на Раковска, на Георги Сава Раковски. Стефан Караджа се казва улицата. Само 10 точки обратно в твоята банка. 300 на 260 преди финалния спринт на Сибин. Абсолютно всичко е възможно. Искаш ли победата? Искам, разбира се. Гръбни си я тогава. Да тръгваме за морския свят. Ако може. Твоята последна минутка в днешната игра, или може би марш към първата ти победа, започва. Сега, японски деликатес, приготвен от отровната риба балон. Фуго. Правилен отговор. В кой град е родена поетесата Петя Дубаро? Тургас, разбира се. Верен отговор. Първото изречение на кой роман е? Наричайте ме Исмаил. Моби Дик. Правилен отговор. От кое семейство е паламуда? Есетрове. Грешка. Скумриеви. Коя е най-голямата и същевременно безобидна акула, хранеща се предимно с планктон? Пас. На коя наша група е песента Време за море? Пас. Какво е тракийското име на черноморския град Каварна? Пас. Морето, най-голямото събитие е стих на кой поет? Христо Фотев. Правилен отговор. Странник над морето от мъгла е картина на кой? Твоята минутка приключи. Странник над морето от мъгла е картина на Каспар Дейвид Фридрих. И последния въпрос в твоята сфера. Какъв цвят флаг на плажа означава къпането забранено? Червен. Червен. 290 на 260. Три пасувани въпроса. Това значи, че ако Атанас даде три верни отговора, отивате на дуспи. Няма да стане. Предаде ли се, Наско? Какво стана? Ще видим, но мисля, че няма да стане. Ще видим. Добре. Ето ги и трите пасовни въпроса. Коя е най-голямата и същевременно безобидна акула, хранеща се предимно с планктон? Бодлоперата акула. Грешка. Китовата акула. На коя наша група е песента Време за море? Не знам. Група АКГ. И последния въпрос. Какво е тракийското име на черноморския град Каварна? Калиакра. Грешка. Казва се Бизоне. Уау, каква игра! Аз не мога да повярвам какво се случва наскоро. Браво. Благодаря. Уау, Сибине, честита победа. Първа. Благодаря. Наско, имах чувство, че поне с една победа ще подобриш резултата на Марто. Не се получи. Но ти просто се качи на същия пиедестал. И вече ще имаме двама шампиони с еднакъв резултат. Да. До Марто Иванов заставай Атанас Атанасов. Да си жив и здрав. Каква оценка даваш на днешната си игра, Наско? Както винаги, беше удоволствие за мен да играя и се забавлявах искрено. Поздравления за Сибин, който се оказа изключителен и спечели днешната победа. Пожелавам му още много победи. Благодаря. Наско? Няма да излъжа, ако ти кажа, че ще ни липсваш. Надявам се да останеш с нас, макар и от вкъщи. Близко до любимото ти семейство. Сбъдвай мечти, приятелю. Изпращаме те с огромни аплодисменти, като шампион, разбира се, и не забравяй. Време е за много шампанско! Благодаря ти, че беше при нас.
За мен участието в последния печели беше най-страхотното изживяване до сега, което ми се случи тук за тези цели 19 предавания. Преживях невероятни моменти. Израсих редица глупости. Най-големият ми бисер беше, че белите мечки ги пратих да живеят на Южния полюс. Но също така имах и много добри попадения. Искам да споделя с вас, че това предаване е единственото, което съчетава магията на Куис игрите, магията на състезанията с своя биткаджийски елемент и магията на българското. Затова съветът ми към всички вас е: осмелявайте се и се записвайте за участие. Може би пък някой ще успее да подобри тези 18 поредни победи. Е, Сибин, как си? Малко адреналина дойде в повече. Пулса на место ли е? Не очаквах. Всичко е окей? Да, само 96. А сега събирай любимите хора и да започват все народните празници. Защото така правят шампионите. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. А вие не пропускайте шанса си за участие. Влезте в страницата на БНТ и попълнете анкетната карта, която ще откриете там. Ще се радвам да ни изпращате и своите въпроси. А сега останете с БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на приятели и на прекрасни емоции.